Здравейте и добре дошли в City Skylines 2. В днешният епизод започваме проект, който тръгва от нулата и ще се превърне в оживен и красив град. Всичко започна с първите очертания по картата, основните пътни артерии, колекторите и малките локални улици, които ще свързват бъдещите квартали. Постепенно празните терени започнаха да се изпълват с живот, първите домове се появиха, а с тях и първите жители, които дадоха началото на нашата история. С времето градчето ни се нуждаеше от грижа и сигурност. Построихме училище, което отвори врати за най-малките. Болница, която да се грижи за здравето на хората и, разбира се, полиция и пожарна. Основите на спокойния и подреден живот. Но развитието не спира до тук. Новата индустриална зона започна да се оформя, мястото, където нашият град ще създава и произвежда. Сред комините и складовете животът не спира нито за миг. А с последният експанжен към играта успяхме да разширим хоризонта си буквално. Новото пристанище отвори врати и донесе свеж тласък на икономиката, свързвайки нашия град със света отвъд брега. Това е само началото. Един град, роден от идеи, планове и много търпение. Присъединете се към мен, за да видите как нашият нов проект ще се превърне в истински жив град, тухла по тухла, улица по улица. Добре дошли у дома! Днес сме тук в тази красота. Действително е красота. Аз ще ви сложа на екрана името на картата. Днес сме тук, за да започнем с вас нов град, защото първия, който започнахме, действително е неспасяем. Всичко, което успях да се сетя, опитах. Всичко, което намерих в интернет като решение, го опитах. Нищо не помогна. Продължи да крашва на втората минута от началото на картата. Какво ли не опитах, повярвайте ми. Много съжалявам, обаче онзи град е просто загубен. Следващия проблем е, че на предишното ни виждане с вас започнахме друг град, който обаче, без да искам, съм пуснала на Easy Mode. А аз този мод не го харесвам, защото играта ми става твърде лесна, действително. Това е мод, който, ако искате просто да влезете и да строите, е окей, но го препоръчвам само на хора, които много дълго са играли играта и не искат да си пускат всичко отключено, но пък искат да напредват бързо. Ако искате да се научите да играете City Skylines, го играйте на нормален мод. Съвет, това е съвет. Така. Без да се отплесвам повече. Отново е къстъм карта, просто нямаше как да не обърна внимание, защото е прекрасна карта. Първото нещо, което ще направим с вас, е да прекараме ето по този път водопровод, който ще захрани града ни от външен източник. Ще се въздържа от строеж на такива аутлети. Не мога да си представя, че ще сложа аутлет за мръсна вода и също така ще трябва да има помпена станция. Погледнете колко е красиво. То е абсурдно просто. Затова, вместо да ги върша тези неща, ще си включа анархи, за да мога да имам достъп до ето тази част тук. Идваме тук, взимаме си тези двете тръби и под пътя, където има мястото. Тук даже има някаква конекция. Повярвайте ми, ако играете с модове, според анкетата, която пуснах преди няколко дни, в този момент всички отговори са да, с модове. Да си прекарате по този начин външна свръзка
за вода е по-евтино, със сигурност, отколкото да направите цялата история тук с аутлет и помпа. Става много, много скъпо. Скъпо и за поддръжка, затова това според мен е най-удачният начин, поне когато започвате играта. Следващото нещо, което трябва да направя и което, въпреки че не ми се иска, защото е много красиво по този начин, а с тези дръвчета, е малко да разредя гората, понеже ще ни пречи и също така това е едно от нещата, които натоварват доста видеокартата ви. Ако имате проблеми с играта като натовареност, това е вариант. Поне квадратчето, в което сте съсредоточени в момента, можете да го попочистите от растителност, тъй като тази растителност цялата си има физика, която трябва да бъде заредена от играта и изобщо от видеокартата ви. Разбирате ме какво искам да кажа. Красиво е да я виждате, нали, да си я гледате, прекрасно е, обаче твърде много растителност обикновено довежда до проблеми. Разредихме си малко растителността. Да, доста е голо, но ние ще си сложим там, където имаме нужда. Следващото нещо, което искам да видя, е как сме с ветровете. Супер сме. Обикновено на тези къстъм карти хората се стараят да ви дадат възможност да захранвате града с чиста енергия и в повечето случаи са с доста голямо количество вятър, което можете да усвоите. Прекрасно. Запомняме, че вятъра духа в тази посока. Вариантите са следните, тъй като виждам, че има железопътна артерия тук. Да се съсредоточим индустрията в тази част. Според мен е най-логично, за да имаме бърз достъп до железопътната линия. Силвия, събуди се. Тук също преминава една, две даже. Доста избор имаме с железниците. Окей. Добре. Къде имаме Natural Resources? Тук в тази част. И малко тук отгоре. Най-добрият вариант за индустрия ми се струва тук. Това означава, че града ни ще трябва да е разположен някъде в тази част. Ето тук. Поне самото начало. Окей. Следващото нещо, което е хубаво да направя, е да заравня положението, защото за нещастие тази карта е доста неравнинна. Хората, които играят City Skyline, знаят какво значи. Криви къщи, криви пътища и така нататък. Поне частта, в която в момента ще строим, със сигурност ще е заравня, останалите постепенно. Много ми харесва иначе. Релефът е прекрасен, но в City Skylines нещата не са окей, когато имате релеф. Да. Мисля, че си подготвих всичко нужно, за да мога да започна строежа на нов град. Даже ще си я запиша така, както е. Така. Трябва да решим къде ще ни е центъра на града. Според мен центъра на града трябва да бъде някъде ето тук. Захващам се аз изключвам си първо анархито, захващам се аз с строеж на малко пътища, да видим какво ще измисля и с вас ще се видим след малко.
Добре. След голямо чертане, малко размествания и разни решения взети в движение, защото никога не може да сте сигурни, че тераформинга, който сте направили в началото, ще ви върши идеална работа. Затова първото нещо, което направих, е да коригирам ето тази част тук, защото нивата тук са много различни и за да изглежда добре и все пак това плато, което се получи, да бъде използваемо, си направих една мини планина, която според мен изглежда достатъчно добре, за да не ми дразни окото. Следващото, което приготвих, е ето този грид, който всъщност ще ни бъде и за момента централната част на града. Тук си подготвих място, където да мога да си направя спирка за ферибот, защото тук имаме доста канали, които могат да бъдат оползотворени за тази цел. Мисля, че е нужно да имаме едно такова пространство. Тук не съм си махнала растителността, която е останала вътре. Много бързо ще го направя. Тази пътека не съм я продължила, защото тя ще свърже, може би, всичките тези острови в едно. А тук, в някакъв момент, или поне така си го представям, ще има спирка на влак, защото релсите минават просто на много удобно място с тази цел, близо до града, в същото време не съвсем близо, защото това е нещо шумно. Трябва да внимавате с шума сега. Няма да се вглеждаме много в момента в този път тук. В момента, в който отключим Advanced Road Services, ето тези неща тук ще изчезнат. Сега за сега няма начин, така трябва да изглежда, защото иначе трябва да ги коригирам с анархи, не ми се иска. Ако мога да го избегна, ще го избегна. Така. Относно този грид тук, квадратчетата тук са 12 по 12. За централна част на града това върши чудесна работа. Тук отзад има 80 по 112. Това е прекрасно място за паркинг. Тези, които са по-малки, 72 на 112 или 72 на колкото е могло да бъде, установих, че са ми много удобни като размер за къщичките, които са с нидерландския пакет Low Density, затова съм ги оставила така. Ще видим как ще изглежда и така, да си наслагаме малко пешеходни зони. Дръпнала съм си мод, който ми разделя наново асетите по категории и сега в момента пътеките вместо да са ми ето тук, са ми тук при пътищата, докато свикна. Малко ми е странно. Но иначе е логично да са така. Затова да. Имаме пешеходни пътеки, които в последствие ще доразвием. Сега за сега са напълно достатъчни. И аз започвам да си слагам къщички, по-скоро зони за къщички, защото ще трябва вече да го пуснем този град. Само че вероятно, защото ще го пусна веднага, първо ще си направя малко някакъв вид индустрия, която да започне да вади пари веднага.
индустрия, колкото съм успяла да събера на това пространство. Тук малко дърводобив, тук малко фишинг от новия експанжен. И тук какво сложих? Лайфсток. Животновъдство. Окей. Връщаме се към задачата да обособим малко зони. По-вълнуващата част е какво ще се случи с нашите жилищни пространства. И аз малко по малко не ги маркирам нацяло, защото в момента, в който маркирам и тези квадратчета, ще започна да ради къщите както му падне. Аз искам да са ориентирани по определен начин. В последствие, когато построи тези участъци, ще си маркирам и другите. Няма да ги оставим празни, искам да кажа, но сега за сега. За момента тези зони са и напълно достатъчни. Аз искам да кача левел 1, за да си отключа този Road. Какво беше, пак го забравих? Advanced Road Services, за да мога да огранича грида на някои пътища, понеже в момента ми пречи на грида, който искам да имам, на пътищата, които искам да имат грид. Затова ще си маркирам много бързо Low Density Business, за да ми е готов. Знам, че 3x3 е реално златната точка, където шума не е много голям. Има го, но не е толкова страшен. За момента ще се огранича с този вариант, защото тук имам твърде много low density отстрани и пространството, с което разполагаме, не е толкова голямо, за да си позволя да правя нещо друго. Така че да. Даже, така като гледам квадратчетата, мисля, че имам шансове да направя така. Там ще си оставя място за мини парк. Тук даже мога да си позволя малко повече, защото няма да ориентирам магазини към главния път. Това е колектор. Всъщност е даже артерия, макар че в момента ще го ползвам като колектор, защото нямам избор, но е артериален път, тъй като е свързан с магистралата. Реално структурата ви е такава: магистрала, артерии, колектори, двулентови и трилентови пътища, които обикновено водят до жилищните зони. Така. Само че това ще го маркирам после, защото ще ги слее. Мога да си маркирам от тази страна всъщност. Където го завъртиш, тук не е страшно. Окей. Добре. Сега си избираме едно подходящо място, някъде ето тук. Силвия! Видя ли какво направи? Аз правих и забравих, че трябва да си сложа вятърните турбини. Ето тук има едно хубаво място за тях. Поне за няколко.
Ще събера ли още една? Ще? Ще. Добре. 3. Мисля, че мога да си позволя да сложа и тук малко. Добре. Сега това нещо тук ще го махна. И с помощта на Анархи ще си прекарам нов кабел под земята. Изключваме Анархи. Идеално си. Директна връзка. Директна връзка и сега тук ни трябва свръзка между тези. Това нещо ще трябва да го свържем към пътя. Трябва ни свръзка тук. Тук е по-неудобна връзката. Вероятно тук е окей. Сега вече трябва да имаме ток. Имаме ток. Еми така, случват се такива неща. Броих си на пръстите какво трябва да свърша, обаче ето че не. Малко рибарски магазинчета. Защото имаме индустрия вече. Тук мога да си позволя да сложа... да разнообразя малко стилистиката. Нещо такова. Окей. Сега вече имаме и готовност за роухаусинг, но първо ще си дооправя тези. Имаха крайни. Тези ли бяха с крайните? Съм сигурна, ще изчакам едно да видя. Междувременно ще си сложа малко роухаусинг. Само да помисля къде е. Вероятно тук не е лошо. Много бързо взеха да ни се случват нещата. Чакайте малко. Болница. Аз пак ще си сложа тази. Защото поне за момента тя върши чудесна работа. Къде да я сложим обаче? Те не дигат шум. Ето тук на този път. Изглеждаш ми окей. Следващия проблем е, че вече ни трябва гробище също така. Него къде да го сложим. Дали да не те мушна някъде ето тук? Аз мисля, че имам шансове. Я да видим. И Milestone 2. Той е път по-бързо от миналия път. Добре. А лошото е, че с Milestone 2 означава и училище. Какво ще кажеш да те сложа тук? Защото това пространство тук е голямо. Може да бъде оползотворено за университет, гимназия, нещо такова, докато аз си мисля, че Elementary School, нидерландския пакет ще се събере идеално тук. Лошото е, че няма да ми остане много място за апгрейдите, макар че всъщност мисля, че ще стане, защото тук ще имам прекрасно място за тази цел, тук също, тук паркинг. Мисля, че имаме шансове и останахме съвсем без никакви пари. За да го коригираме това нещо, започваме да строим. Я да видя 5 по 5. Добре. 5 по 5 ми харесва, затова идвам тук, взимам си тези. Тук мога да сложа още.
Отключваме. Време е. Advanced Road Services. Отключваме го, защото аз без това нещо не мога. Не знам, има хора, които много късно го отключват. Аз съм абсолютно загубена без тези тулове. Защото ако не си отключа него, ще имам нужда от мод, който да ми позволи да си огранича зонинга към пътищата изкуствено. Пък аз мисля, че това е най-елементарният вариант. Мисля, че по-лесно от това няма как да стане. Тук каква завършваща ще ми дадеш? Ще минем границата. Да. Чудесно. Малко си странно отстрани, обаче пък къщичките ми харесват, така че много бързичко ето тези ще си ги обособя. И защо не искаш да строиш тук? От тази страна ли се е паднал грида? Да. Окей. Оправихме го. Това е предвид, че реално погледнато е изключително трудно иначе да се справите без да имате мод за тази цел. Я да видим тук. Добре, тук мога да направя друго. За да ползвам и този грид, винаги мога просто... Само че не знам дали мога да си я апгрейдна тази. Не. Мога да прекарам път. Обаче... Ето така. И сега трябва да съм сигурна, че съм го махнала от тази страна. Между другото, тук варианта с стена нагоре е по-добър. Я да видим. Окей, тук малко трябва да се позанимавам с тераформинга, но иначе мисля, че е окей. Имам някаква мушица в стаята, която се опитва да ми влезе в носа. Ако от време на време подухвам така, да знаете, че... Тук някакви странни работи се случват. Един Господ знае защо. Така ще го оставя. Ще му сложим един храст отгоре, ще го скрием. Signature Buildings. И от тях трябва да си сложим. Първо да коригирам тук каквото съм започнала. Така. Тук вече имаме възможност да сложим още къщички. В принцип бих предпочела всички да са ориентирани насам, затова мога ли да направя така? Тук вече можем да сложим нещо по-голямо. Може би роухаусинга. Ето този вариант. Как значи като стане, като вземе да става така? Именно. Седи си и аз се чудя защо не строят и изведнъж ми просветва, че най-вероятно грида е ориентиран не на където си мисля, че е. Видимо не можете да видите, че има разлика. Мисля, че и тук мога да сложа от този вариант Medium Density. Ще се съберете ли? Върха. Супер.
Много красиви блокчета. Много. Естествено, иска малко декорация. Ще чакам обаче да отключа и парковете и тогава, защото тук е подходящо място да се сложат паркове. Има едни продълговати такива, които ще свършат работа. По-малко. Ама хора? 3. Ми 3 ще почака. Полиция, пожарна. Аз нямам финансова възможност за това в момента. Нищо не мога да направя в момента. Да, ще трябва да поизчакате малко. О, тук не съм си сложила къщичките. Много ме кефат тия блокчета, много. Дайте тук на сам един паркинг, аз чакам нещо да финансово да ми се случат нещата. Да видя тук дали ще започне да ми се дава проблем факта, че е толкова близо до кръгово това нещо. Съм сигурна. Има начин да бъде отрегулирано, но ще видя дали ще има нужда. Ето, веднага започва да се ползва паркинга. И тук можем да направим разни неща. Между другото, тук имаме ли грид? От коя страна? Защо така се е паднал грида тук? Така е по-добре. Ето ви още малко къщички. Дигнах и малко таксейшъна, за да можем да посъберем пари. Аз даже ще направя така. Тук станало е задръстване. Защо? Защото имате един куп светофари. Този джънкшън си от картата. На всичкото отгоре трябва да го оправям с анархии. Не ви трябват светофари, не. Има ли още? Не виждам, но не ви трябват и пешеходни пътеки никъде. Тук това нещо е безумие. В някакъв момент ще трябва да го оправя, защото тук е голяма каша това нещо. Сега ще го оставя така. Сега аз го сейфвам до тук. Ставам, за да си разходя кучето. Ще го оставя да поработи да събере достатъчно голяма сума и ще се видим отново, като е натрупало малко повече. Да не се чудите, че за вас ще е секунда, за мен ще е най-вероятно половин един час. 2 hours later. Ето ни отново. Финансовото положение се е подобрило. Аз малко без вас се наложи да сложа една полиция и един fire station, защото нещата видях, че се влошават. За да не изпуснем положението, докато чакаме да постъпи добра сума пари, ти позволих да сложа. Те са временни, най-вероятно няма да останат тук изобщо. Тази полиция е твърде малка, макар че пък сградата е много красива. Вероятно мога да я преместя някъде, вместо да я махам напълно. Качили сме няколко майлстоуна, 1 или 2. Ще видим сега те какво ни дават. Тук има едно пространство, което от одеве ми вади очите и искам да го оправя. Така е по-добре. Така, дошло е времето да помислим, така като гледам за High Density, също така и за офиси. И мястото на тези сгради е ето тук. Може би 4 по 4, за да не са толкова обемни. Нещо интересно. Не знам дали искам да са този цвят. Мисля, че този ми харесва повече, затова мога ли да ви пребойдиша вас?
като гледам не. Кой им смених? Добре, защо не ми променяш и страничното? Не мога да кажа. Добре, хайде, поне да са еднакви. Интересно решение е това. Само фасадната отпред част реално си сменя цвета. Нямам представа защо. Сега. Нещо важно трябва да се случи тук. Да вземем да сложим едни паркове. Мисля, че тези са правилния размер. Я да видим. Да, изглежда добре. Това после ще го преместим. Сложим същото от тази страна трябва. Така. Тук трябва да сложим паркове. По тази причина е оставено това пространство. Всъщност, защо не? Добре, изглежда чудесно. Тук можем да сложим по-голям. Тук има един, който е подходящ. И тези пътеки после ще му ги събера в едно. Тук дръвчета, да, и от тази страна ще направим така. Ето така. Още индустрия ни трябва обаче. Тази със сигурност вече ни става крайно недостатъчна. 27% е много висока безработица. Нефт. Найс. Мога да сложа Oil индустрито. Ще има достъп до цялата тази част, което е прекрасно. Това, ако успея да го изправя достатъчно, макар че после с пътя най-вероятно ще мога. Тук мога да оставя риболова поне за момента. Да, нещо такова. Минус 30 метра вече са най-богатите залежи от риба. Аз мисля, че 20 метра ни стигат на нас, което е доста дълбоко. Но за да има риба, трябва да имате дълбочина. Иначе няма да се спалне никъде. Сега някак си тук ще трябва да прехвърлим пътя към порта и това, което вероятно е добре да бъде направено, са тези линии да паднат под нивото на пътя достатъчно, за да може той просто да мине от тук насам. Какво се случва тук? Защо и тази сграда? Какъв ти е проблема? Много интересно. Този път, нали си няма разни ограничения по него? Не. Рана работа. Тези линии ще трябва да ги сваля надолу. Щеше ли да е по-лесно да дигна влака нагоре? Може би щеше.
Трябва ли ни в момента нещо голямо? Той тук няма да ни е много голям порта. Вероятно някъде тук надолу ще имаме по-голям. Аз може би много широки пътища съм му направила тук. Но мисля, че този е абсолютно достатъчен. Да се надяваме, че това е достатъчно. Не знам. В някакъв момент, ако се наложи, ще строим още. Мога ли да те сложа с анархи? Тук си чудесно, просто... захапваш една милимунда от тротуара. Това е проблема. Тези мога да ги наредя тук. Взимаме си каргото, идваме тук и колко свръзки има. Тези двете са окей. Изключваме го анархито. Я да видим. Цялото това нещо колко ще ни излезе през носа? Доста ще да е. Да, аз понеже мисля, че трябва да започнем да изнасяме по-малко. Не по-малко, доста. Особено от дърводобивната индустрия имаме голямо производство, което можем да изнасяме съвсем спокойно. Затова този спад моментен го очаквах, но се надявах, че няма да е постоянен. Така, чакайте да видя какво се случва сега. Това, което ни трябва е интернет connection и аз в общи линии почти винаги го правя. Идвам тук и си отключвам ето този Telecom Tower. 4 точки е, обаче ще ми даде покритие на всичко, което до тук съм застроила. Вас как съм ви изпуснала така? Те сте такива малки. Ще си ви коригирам, защото много ме дразните. Съжалявам за което. Тук мога да оставя място за парк. Може би и за такъв тип сграда. Стекхаус. Вие обаче сте шумни. Стекхаус. По една. Тази е голяма, тази е голяма, тази е голяма. Я този, какво си ти? Пъп. Този пъп ето тук ще го сложим. Не изглежда зле до тези къщички. Някакъв вид парк. Нещо, което е по-малко. Ето това е чудесно. И тук е добро пространство за още къщи. Не съм сигурна дали обаче от този вариант Density или от Row Housing. Може би направи грешката. Ето това имам предвид. Извадих късмет. За просто, ако ги маркирате така, ще започна да ви ги завърта както му дойде. Тотално на месец е много. Окей. В такъв случай тази индустрия и не трябва да си на такъв път, така ли?
Преля. Къде отиде? Преля ми водата. Добре. Окей. Сега от тази сграда можем да пуснем вече. Какви са ви на вас показателите? Ground Pollution, Medium. За едното ми трябват работници, за другото не. Shallow Waters. Closer to the shoreline. Добре. Значи това при нас в този случай е идеално, защото ние тук действително имаме доста плитки води. Мога ли да видя къде бяха тези... Това пространство къде беше? Ето тук. Така. 3 са достатъчни. Мисля си, че всичките трябва да са жълти, защото... The girl was too stunned to speak. Не правете като мен. Добре, айде. Бъди си каквото си решило да бъдеш. 2 жълти, 1 сиво. Очевидно не можете да ги пребладисвате, не се опитвайте. Да, такива неща се случват. Сега към тази сграда трябва да има складови помещения. На нас ни трябва нещо мъничко. Ето тук може би. Имаме ли нужда от още? Аз продължавам да застроявам с жилища, за да наваксваме някакви пари, защото от толкова строителство накрая печели много малко на час. Имаме проблем. Първо, не е лошо да си отключа ресайклинг центъра. Проблемът е в това, че той е доста скъп. Единият вариант е да пробваме временно да пуснем това нещо, което всъщност ще позволи на града ни да импортира всеки вид сервис, който в момента липсва, ще го импортираме отвън. О, не! Не. Какво ще кажете да сложим още малко такива? От електричество винаги се печели добре. Ние сме си били на ръба. Това сме започнали да губим толкова пари. Ще сложа още в такъв случай. Само да помисля къде точно. Може би до тук. Добре, по-добре. Оставям го за малко така, за да съберем достатъчно пари и да се надяваме, че града няма да умре от някаква зверска болест заради проблема с боклук. Разсеях се аз тук с спортове и работи и забравих, че трябва да помисля за това.
Ще им помогна тук малко, защото в принцип трябва да са 4 ленти, за да може една да остане отстрани и да могат да излизат и влизат в паркинга. Сега за сега това може би ще спаси положението. Макар че не е много сигурно. И все пак това в момента ми е единственото решение, което така може да олекоти трафика. Майлстоун 6! Боже, ние днес препускаме през тези майлстони. Влизам си в лен конектора и тук ще му кажа, че може и направо. Без обратни завои. Даже не знам дали тези светофари са нужни или да ги махна и да му кажа, че пътя е с предимство. Може би няма нужда от тях. Я да видим как ще се случат нещата. Ама вие си го ползвате като... Те го ползват като пряк път. Един момент. Не сме се разбирали така. Ми ще ви скъся малко парко пространството, обаче не може да минавате така. Сега всичките ще ме накарате да ги преработя. Тук може би има нужда от кръгово. Не знам дали и тук да не сложа. Тези всичките пътеки няма нужда от тях. Пътеки си имате. Пресичайте си където трябва. Какво става тук? Смятай. Добре. Заради всичките тези сгради тук се случват разни неща. Заради паркинга в общи линии. Тук ще ви махна светофарите. Който път е приоритетен, той. Тук също не ви трябва. Тук също, тук какво стана, защо така, се знае. Събраха се доста точки на едно място. Оправи ли се трафика? Добре, можем ли да вземем заем вече? Ще успеем? Аз мисля, че 550 са напълно достатъчни. И сега... Ето тук някъде си мислех, че мога да го сложа, стига да се събере това нещо. Много бързо се решава такъв проблем. Така. Отивайте да чистите, защото положението е много лошо. Още една сграда, още една сграда. Още малко. So many open jobs. И как so many open jobs?
Ние даже имаме нужда от още. Хайде последната. Хайде последната. Ето го. Тук ли идваш? Не идваш тук. Хайде те. Виждам. От тук виждам едно камионче. Garbage truck. Кажи ми, че си за тук. Много светофари, много нещо. Давай, мой човек. О, да. Добре. Прекрасно. Тези неща са отстранени като проблеми. Следващото, което трябва да направим, е да сложим поща, защото в момента вече положението е много зле. Минус 7 точки на щастие ни отнема това. Коя си заслужава повече? Така, като гледам със сигурност тази. Post Office. Ти шумно ли си? Noise Pollution Low. Не си чак толкова. Може би тук? Всъщност тук не е зле. До офисите. Широк път, могат да излиза спокойно. Така. И следващото, което е наложително да бъде направено, е да сложим пощенски кутии. Я да видя. Тук вероятно е въпрос на това, че тази пътека не съм я пуснала до края. Нищо не щупихме. Всичко е наред. Вероятно същото ще се отнася и за тук. Няма как да не е. Аз тук ги коригирах. И тук имаше такива проблеми. Пожар! Пожарната! Тя не може да стигне до там. Ужас! Добре. Справиха се момчетата, няма страшно. Тук трябва да помисля за някакъв вариант на такава сграда. Не съм сложила бензиностанция. Тук не е лошо. И вероятно не е лошо да им сложим един паркинг. Къде бяхте? Още не мога да си запомня. Ето така. Напълно достатъчно. Тази пешеходна зона трябва да я продължа и трябва да им пусна пътеки и насам, и насякъде. Но това вероятно в следващия епизод ще го вършим, както и трябва да оправим тези паркоместа, защото те ги ползват като пряк път, което не е добре. Аз да реша да ви дам достатъчно места за паркиране и вие ги ползвате поне по предназначение. Така, тук така и не сложих нищо. Силвия, сложи нещо там. Fox In. Ето тук ще го сложим този Fox In. И ще си наслагаме още row housing. Само че тук е грешка. Тук трябва да оставим място за училището. Достатъчно ли е това или трябва да бутна още една? Достатъчно е. За малко. Печелим достатъчно пари, бих казала. Имайки предвид, че сме с такъв солиден заем, не мога да се оплача изобщо. Проблемите ги отстранихме. Много бързичко ще
ще се заема някои места, просто да ги подобря чисто визуално. От тази страна мога да пусна много бърза свръзка. Даже и я чакайте малко. В такъв случай тук вече не ни трябват пешеходни пътеки, не ни трябват и светофари. И се махаш, тук има ли? Добре, не изглежда зле, като изключим, че трябва малко тук да поправим положението. Може би така. Добре. Вероятно не е лошо на всичките тези да им пуснат някакви пешеходни такива варианти отгоре. Няма да го правим сега. Сега това, което ще направим с вас за Сбогом, е да ще продължим тази линия с дръвчета. Тук имаше още няколко места, на които исках да обърна внимание. Между блоковите пространства тук. На тях много бързо мога да им реша въпроса. Кой беше този? Ето го. Забравих от тази страна. Цъп, готово.
И как успяхте да се блъснете тук? А той тук има катастрофа. Смятай. Няма да коментирам. Катастрофите няма да ги коментирам. Така. Всичко друго ни е наред. Някои неща трябва да ги коригирам. Някои, като например пешеходната зона, която трябва да обособя тук. Трябва да им пусна пътека. Искаше ми се да са дръвчета, но най-вероятно дръвчетата следващия път ще изчезнат и това цялото нещо тук ще е може би вдигната във въздуха пешеходна зона, както тази. Хората си я ползват, между другото. Аз, понеже тук им махнах всичките възможни пешеходни пътеки, като изключим някой тук-там, на всеки случай, аз ще оставя играта да повърви, за да наваксам някаква сума, за да можем следващия път с вас да се позанимаваме повече, защото сега в началото на развиването на всяка играта е малко трудно с финансите, докато икономиката се стабилизира неизбежно, но мисля, че успях. Надявам се. Сега ние с вас можем да се повозим някъде. Доста промяна в терена, доста промяна като цяло в картата, но самата карта е невероятна. Аз при всички положения аз съм ви дала името на картата в началото, но мога да оставя и линк в описанието на това видео към нея, защото абсолютно удоволствие да се играе на нея, това ще кажа. Не съм имала проблеми. Да, трябва да вложите малко време, за да успеете да я пригодите към вашия собствен темп на игра и стил на игра, но като цяло картата е прекрасна и предлага много възможности, особено с факта, че самото и начало е много близо до края на картата. Ако като мен не искате да строите аутлет за мръсната вода или помпена станция, защото тези брегове са прекрасни, аз не искам да замърсявам водата в тях с такова нещо. Искам водата да остане такава синя, каквато е в момента. Тази карта е идеална за такъв сценарий, защото много бързо можете да стигнете до изходна точка от самата карта и да си пуснете сервиса от съседен град. Прекрасно е. Ще го оставим до тук и следващия път ще го продължим, като следващия път вече ще ни е време при всички положения за градски транспорт. Това разстояние от тук до тук не е никак малко, за да бъде прекосено пеша. Имаме да освоим още пространства за жилища, които съм оставила, и най-вероятно ще трябва да освоим и тези островчета. След това вече ще ни е време да купим нов тайл. Тук горе още не съм решила, може би ще продължа с още една централна част, ето тук, и ще го разрасне по същия начин, както и от тази страна. Къщички пак така ще го преливаме от High Density към Medium Density към Low Density, докато в крайна сметка не се получи пак един голям
колектор, в който има по-тясни двулентови улички. И това ще го обособи като отделен квартал. Това, което мога да ви посъветвам, когато започвате нов град, е да следвате тези първи стъпки. Първо да прегледате в каква посока духа вятъра, къде имате плодородна земя, за да можете да обособите зоната, която ще ви е индустрия. След това, по принцип има хора, които обичат да строят по такъв неравен терен, но за мен това е по-скоро неприятна задача, отколкото приятна, и обикновено кривите пътища и кривите сгради в тази игра не са най-красивото нещо на този свят, не са и най-приятното за справяне. Така че, ако имате желание, можете да направите това, което направих и аз, да изравните зоната, в която в момента смятате, че ще строите. Може би не съвсем равна, може би на някакви терасовидни пространства, но така, че да имате равни повърхности, където лесно да можете да направите хубав грид. Повярвайте ми, в последствие това се отразява и на транспорта, отразява се и на количеството сгради, които може да поеме този грид. Изобщо нещата стават много по-лесни, а не е толкова трудно да направите нещо ето такова, което да е преход към по-високата част, от по-високата към по-ниската. Даже стигнахме следващ майлстон. Кой майлстон ударихме с вас? 7. Busy Town. Добре, на майлстон 7 сме. На Busy Town. Не знам как е Busy Town с 4000 човека в него. Няма да спорим с играта сега. Да, това са нещата, които мога да ви дам като съвет. Хубаво си огледайте още преди да сте започнали да строите, още в самото начало картата. Тя най-добре ще ви ориентира къде, какво можете да си позволите и какво не. Ето го виждам, от тебе го наблюдавам това нещо, което при заравняване на тази магистрала съм пропуснала да го оправя. Ще го оправя и него. Това е извън камера, ще си го оправям аз. Другия ми съвет е да постъпвате така с водоизточниците и обратната вода, просто да си ги свързвате някъде в крайна точка на картата, защото това всъщност ви носи пари. Се шегувам. Единственият вариант, поне в началото, да излезете на плюс от Water and Sewage е да ги свържете външно, защото по някаква причина нямате разход за преносната мрежа толкова голям, колкото всъщност гражданите плащат за таксите. Следващия съвет, който мога да дам, е електричеството. Избягвайте да строите електроцентралата, която е с въглища, защото тя е много голям разход и винаги ще сте на минус, тъй като ще внасяте въглища. Също така ще плащате за поддръжката и плюс разходите по заплатите на хората, които работят там. И това всичкото нещо се трупа. Варианта да излезете на плюс и то на стабилен плюс в самото начало на играта е да си сложите по възможност, защото не всяка карта го има като възможност, но по възможност да си сложите ето тези вятърни турбини. Това е една от причините аз да предпочитам да играя на custom-made карти, защото да не се заричам, че няма нито една карта, която си е оригинална към играта, която е подходяща за такива турбини, но мисля, че няма, защото сутринта преглеждах. Не съм сигурна дали съм прегледала всичките, но по-голямата част от тях със сигурност. Докато избера картата, на която да играем, доста карти разгледах. Честно казано, не. Затова се спрях на тази. Тази към момента е апдейтната, така че да бъде подходяща за новия експанжен. Апдейтната и с промените, които настъпиха след последния апдейт на самата игра. Така че е подходяща. Тук какво се случва? Подходяща е за карта, с която да се занимаете в момента. Много е приятна за игра. И така, благодаря ви, че гледахте. Ако видеото ви е харесало, моля да се абонирате за канала за още геймплей и съвети понякога. Споделете вашите идеи или въпроси в коментарите. Аз лично ще се радвам да ги обсъдим и може би да ги приложим, ако са приложими към проекта, върху който работим следващия път. Много усмивки ви пожелавам. Градете умно и се забавлявайте.